Областната болница във Велико Търново се оказва сред рекордьорите в страната по обслужване на здравно неосигурени пациенти. Лечението на изпадналите социално слаби хора бива поето от лечебното заведение Социалното министерство. Повече ще научим сега от Мартин Георгиев. Здравей, Марти, честита нова година. Здрава и успешна да е. Здравей, честита нова година. Здраве. Това е най-важната дума, която и отива и е в синхрон с темата, която подхващаме с доктор Даниел Илиев, изпълнителен директор на областната болница в Велико Търново. Доктор Илиев, много тревожно звучи това. Много здраво неосигурени, които вие им поемате лечението. Това не е ли заплаха за вашия бюджет? Здравейте и за много години. Здравейте за много години на всички зрители на телевизията. Нека да си пожелаем на първо място здраве, да бъдем щастливи и силни да поемем предизвикателствата през новата година. Великотърновска област, според Националния център по здравна информация, е на едно от първите места в България по брой на здравно неосигурени. В нашата болница нещата стоят малко по-добре. Имаме около 500 пациенти, лекувани здравно неосигурени за годината и около 3000 здравно неосигурени, преминали през спешно приемно отделение. Това си е сериозно число? Числото е някъде около 12%, тъй като са преминали близо 40% от населението през спешно приемно отделение. Но проблема е, че вероятно тези цифри са върха на айсберга, защото има здравно неосигурени хора, които не смеят да посетят здравните заведения. Искам да използвам вашата медия и да кажа на всички хора, че ние не отказваме лечение на хората, включително и на здравно неосигурените. И сега една вълна ще тръгне, ние сме здравно неосигурени. Това пък по някакъв начин може ли да дестабилизира бюджета ви? Възможно е, разбира се. Има механизми, чрез които могат да се поправят тия неща. На първо място здравно неосигурените да си възстановят здравно осигурителните права. Могат също да си платят лечението. На някои хора в крайна нужда социалната система поема лечението. Но така или иначе тежко болни хора ние не можем да върнем. Това не са ли тип гастарбайтери, които са в чужбина лятно време, идват си за празниците по Великден, по Коледа, по Нова година? Не само. Всякакви хора. Действително има хора, които са в крайна нужда. Не знам какви са причините за тази гъстота на здравно неосигурените. Възможно е промишлеността да не е достатъчно развита в нашата област. Това не бих могъл да кажа, не съм експерт в това отношение. Само да ви попитам и за травматологията. Велико Търново е на кръстопът, в една конфликтна точка, свързана с катастрофи. Вие не можете да върнете наистина хора, които са пострадали при пътен инцидент, и то много тежко пострадали, и то е здраво неосигурен. Има ли го и този момент? Има го. Висок травматизъм има при нас. Пътя Русе, Свиленград, Хаимбоас, незавършената магистрала. Наистина травматизма е изключително висок. Имаме много катастрофи, имаме много травматологични случаи, където трябва да се работи интердисциплинарно. Тук възможностите са различни видове застраховки, които причинителя на ПТП-то би могъл да поеме. Има, разбира се, и други възможности, но тези хора не могат да бъдат върнати. Те трябва да бъдат обслужени с предимство и безотказно. Разбрах. Сега и да ви попитам за нещо, което ми подсказват колегите в ухото. Голяма част от екипа ни е болен. Сезона на респираторните заболявания. На киханици, кашлици, температури. Какво става? Сега ли му е времето, пикът януари месец? И при вас как е ситуацията, да сравним? Имахме малко повече COVID, омикрон. В момента позатихна, но избоява грип тип А. Има доста пациенти, инфекциозното отделение е пълно. Вероятно това се дължи на атмосферните условия, т.е. на сравнително, относително високите температури. Тежки ли са случаите и докъде стигат, или леко минават?
зависи от организма. Значи, препоръчвам на възрастните хора да се вакцинират, защото все още има опасност дори от леките форми на COVID и тежките форми на грип. Добре, сега и за поглед в бъдещето, следващата година. Хеликоптерната медицина. Велико Търново, малко хора знаят, беше един от малкото градове с хеликоптерна площадка. Какво става? Ще имате ли хеликоптерна площадка? Ще имате ли нова спешна помощ? Новите отделения? Това са лицата на една болница. Реанимация, детско, родилно. Веднага ви отговарям. Хеликоптерната площадка, в момента се работи процедурата. Осигурено е финансиране от Министерство на здравеопазването. В най-кратки възможни срокове хеликоптерна площадка ще има. В момента се строи от Министерство на здравеопазването нов център за бърза медицинска помощ. Той е тук съвсем наблизо. Завършено е спешно приемно отделение. Предстои официално да бъде открито и пред завършване е детското отделение с Фондация Америка за България и Ротари и продължаваме напред. Имаме още много работа за вършене. Дай Боже да успеем да я свършим. Добре, нека да е в този аспект, а да не е работа свързана с болни хора. Доктор Даниел Лив, управител на една от най-големите болници в страната ни, областната болница в Велико Търново. Благодарим ти, Марти, за това включване и за тази информация. Очевидно, проблема с здравно неосигурените лица остава. Тръгнахме да си говорим тук в студиото с професор Ива Хри.